Здравейте, вие гледате канала Board the Game. Аз съм Ники, но в този епизод няма да влизам в кадър, тъй като ми се иска видеото да бъде максимално кратко и в същото време а, съдържателно. Виждате, че ще обърна внимание на победата на Милан срещу Аталанта с 2 на 0, но само на гола на Рафаел Ляо, който падна в 56-та минута, беше ценен за Милан, дори жизненно важен, тъй като се създаваше усещането, че Аталанта може би ще издържи в отбрана и а, може би Милан няма да спечели, така ще даде шанс на интервбитката с което Все пак Росонерите постигнаха успех с 2 на 0 и а, съответно са само на, една точка, нуждаят се от равенство срещу Сасоло в последния кръг, за да могат да вдигнат първата си титул от сериал от 2011 година сами, 19-та в историята, изравнявайки Интер, правя видеото буквално един час след като Интер спечели гостуването си в Сардиния на Калери. разорите, все още има чанс, трябва в последния кръг обаче да разчитат на победа на Сасоло и у дома да победят Самдория на всяка цена. Правя, разбира се, и опит, за да вия дали с такива бързи анализи, чисто позиционни на ситуации, то търсейки актуалност, разбира се, защото искаме още сутринта да ви зарадваме с подобен анализ, искам да видя дали такъв тип продукция би се харесал, дали си заслужава да го правим в бъдеще. Виждаме какви са позициите на футболиста в момента, в който Аталанта атакува. Сигурен съм, че вече много хора са казали, ти кога ще кажеш, че имаше нарушение при атаката на Аталанта, извършено от Пьер Калу, централ бранител срещу Песина, който получи топката от фланга. Това е Раде Круниш подаване тук от крилото към Песина, но факт е на повторената се видя, имаше със сигурност нарушение на Калу, но съдята не го учете, оттам на седне Милан изгради перфектна контратака, за да отбележи. Сега няма нещо чак толкова специално в разиграването на русонерите, но със сигурност има нещо много специално в стратегията на Стефано Пиоли и начинът по който извлича максимум от своите футболисти и в много правилни моменти извършва смени, прави ротации в състава, завърта някои позиции и нещата му се получават и определено това не е случайно предвид, че продължава цял сезон. Тук трябва да обърне внимание че минутата е 56-та само една порано в 55-та Антребич влиза на място на Оливия Жиро, докато Жуниор Месиас взема позицията на Алекси Салемакерс от ясно в тройката такуващи полузащитници на русонерите, които играят без Жиро, без Ибрахимович, т.е. без типичния си мощен централен нападател. Използва се Антребич в тази роля, който е много по, как да кажа, рязък в спринтовете си, в тръгването от място, дали с топка в крака или без, с техниката, с чудесните пробиви без топка или с нея. Съответно, Ребич придава доста по-различно измерение на атаката на Милан. А Рафел Леао в тази ситуация се намира а, точно тук, като е пазен внимателно от Тун Коп Майнерс, или поне така изгледа, че Коп Майнерс го а, пази внимателно. Но двамата основни герои в тази ситуация за мен, а, освен Леао, който реализира, са именно Ревич и а, Месиас, като разбира се, Ревич няма някакво фантастично отиграване, но важното е да се знае, че а, в предишната атака на Милан, буквално предходна на тази, а, има един момент, в който. Ревич получава топката някъде тук. Разбира се, тогава отбраната на таланта изтегля в а, своята половина. Ревич получава. Топката тук, съответно по този начин издърпва част от защитниците със себе си, освобождава пространство зад него и опитва подаване с едно докосване към Рафаел Ляво, който опитва да влезе навътре. И всъщност точно това е метода, по който успява Милан да отбележи попадението си в 56-та минута, чрез също влизане наляво на навътре, ето в този коридор. И сега ще ви покажа точно как се случва всичко. Важна е ролята на Месиас, който виждате, че тук действа отговорно в отбрана, връща се близо до защитата. Франк Кесие е на мястото на. Фикай Мори, който е излязъл малко по-напред съответно е напуснал мястото си в а, и своята позиция в Фотбрана. Кесие го подсигурява. Имаме Месиас от ясно и той изиграва важна роля при изграждането на тази чудесна контратака. Видимо, че веднага след като Пиоли взе, взе някакво решение за промяна на а, позициите изобщо на футболиста на миллиона игрещо, това дава резултат. А, след като Калу така или е иначе отнема топката, Томори стига първи до нея. Докато футболистите на Таланта се чуят какво става и защо няма нарушение, Месиас тръгва тук в празното пространство. А, чудесно подаване на Тумори и оттам насетне да, атаката не е нещо невиждано, но все пак отчитаме, че отново Ребич събира около себе си двама защитници. Зад техния гръб Рафел много находчиво, тръгва в празното пространство. Коп Майнерс покрива засадата, нито един момент не опитва да се изтегли, а и не мисля, че имаше нужното време за, за да го направи. Месиас буквално с второто си докосване подава топката към ляво и той бележи но тук всъщност наистина най-интересното е начинът, по който Милън преобразява облика си в нападение с Ребич, който ангажира вниманието на защитниците, прави го във втора поредна атака. Т.е. не говорим за нещо толкова случайно и леало. Такива бяха между другото и а, анализите и на колеги от чужбина, коментиращи матча на живо, че а, точно с присъствието на Месия си леало Милън вече разполага с двама играчи от крилата, които наричаме, знам, че случи много глупово, но обърнатите крила, които могат да влизат навътре, зад гърба на на Анте Ребич и съответно Раде Крунич също се очакваше да помага в нападение. Но точно по този начин с изтеглянето на някои от защитниците, което прави Анте Ребич, успя ляло пък да се възползва от това свободно пространство и след това съответно и с физикът си се справи с Раде Крунич. Но перфектна контратака на Милан, директен футбол, вече много пъти през сезона е ставало дума, че русонерите играят по успешно точно срещу такива състави, които дават пространства за бързи нападения, за директен подход и тук играчите на Пиоли се справиха, но аз още веднъж отличавам най-вече двете смени, минута по-късно след тези две смени и двамата футболисти, Ревич и Месияс имат много важна функция в тази атака, за да може а, Милан да вкара и чудесното разбиране на ситуация, за да се потърси веднага празното пространство и от ляло, което продължава да показва израстване не само като резултатност, като ефективност, но като и футболен интелект. Още един много ценен гол за него и Милан е изключително близо до титлата в серия. Толкова не искам да продължавам с нещо повече. Мисля, че ви обърнах внимание на основните акценти в тази атака. Ще видим какво ще се случи следващия уикенд, дали Милан или Интер съответно ще завърши като шампион. Ако ви е харесало видеото, разбира се, оставете ни по някой палец и ще се радваме, ако станете наши абонати и ако ни дадете обратна връзка, дали пък такива неща ви харесват, може да споделите и своето мнение за мача, кой знае вероятно и за нарушението, да каже тази атака изобщо не трябваше да се изгражда. Всичко, каквото искате, каквото видва от душата, може да поделите в коментарите и е, да дискутираме е, битката за титлата. Тя е зрелищна и ще ни държи в напрежение до последния кръг. Чао и до нови срещи на Board the Game.